споделя нещо, което е изключително важно и може да направи един човек успешен, ако той го разбере. Все пак много трудно е за изпълнение. Това поради причината, че всъщност изисква изключителната ни концентрация, консистентност, иначе казано постоянство, воля, постоянното и прилагане и като цяло трябва да променим почти всички свои навици. Доста често, доста хора започват от място, в което трябва да променят почти всичко изконечно, нека така да се каже, и малко хора са готови на това, някои даже го смятат за нещо грешно, не искат да се променят до такава степен и в крайна сметка все пак това би могло да доведе до огромни резултати в положителна насока за абсолютно всеки. Това знание е свързано с дума, която на български пряко превеждаме мощ, иначе на английски е power. Аз смятам, че по-скоро обикновено в български език го превеждаме като сила, но не физическа сила само, ами цялостна сила, сумарната сила в живота ни като цяло, еквивалента на всички наши най-добри активи, нека така да кажем, които притежаваме и които можем да използваме във всеки един момент, така че да постигаме възможно най-много и по принцип притежание, изобщо всичко, което притежаваме и сме. Тази мощ, за която говорим, преди е било съвсем буквално знанието за нея, по-скоро само за елита и евентуално може би духовенството, част от духовенството са подозирали за съществуването на такава и от вече простолюдото, нека така да кажем, че само някакви наистина избрани малцина може би са имали досег до това, като обикновено най-вероятно се е случвало спорадично, дали някой ще бъде в борба за живота си, нещо между живота и смъртта и така нататък. Вече това е било по-скоро някакъв парадокс, нещо, което по-скоро не се случва, но тук на мен наистина е имало хора от обществото, от по-масовото общество, крепостни заселени, както е било в по-голямата част от развития свят и като цяло в феодалните общества. И нали, пак казвам, това знание е било по-скоро пазено и съхранявано в елита и за елита. И тук там може би духовенството. Мощта е нещо, което всеки има и сега тайната тук е, че мощта е въпрос на баланс. Ако ние не сме добри в нещо, най-вероятно компенсаторно ще бъдем по-добри в друг аспект от живота. Примерно, ако не сме много добри в химията, да речем, няма значение, има много голям шанс да сме пък за сметка на това доста по-добре развити физически. Ако пък физически не сме, има много голям шанс да имаме ловък ум или ловко тяло, вече да сме така, нека да го кажем съвсем буквално бързи в своите действия, разсъждения, взимане на решения и така нататък. Ако не е това, пък може да сме много добри в физиката, нали? И така нататък. Но въпросът е такъв, че общо взето това, което се опитвам да обясня, че всеки може да... Най-висшата форма на всеки е всъщност доста силна, доста мощна и всеки има потенциала да развие едни огромни така да се каже, способности, дарби и прочее. И сме го виждали в хора, които би трябвало да бъдат ощетени изначално, нека така да го кажем. Примерно аутизма се води, преди едно време се е водило като нещо, едва ли не човек е недоразвит по някакъв начин, но виждаме в момента на върха на света има тук там в 1% на 1% най-богатите хора и не само богати, ами като цяло се странно развити личности. Хора, които имат някаква форма на аутизъм и то установено. Също така не виждали сме хора, примерно да речем, които не могат да се движат, които също имат брилянтни умове. Виждали сме хора, които пък имат брилянтни тела, изключителни постижения в, да речем, даден вид спорт и така нататък, които пък не могат понякога да се справят с прости, да речем, математически сметки. Не говоря, че са математически награмотни напълно, но нали, нямат абсолютно никакво желание, интереси като цяло
може би дори да се опитат, нали, да стигнат надалеч в математиката, може и да не успеят, въпреки че спорта изгражда такава дисциплина, че най-вероятно, ако не се отказват, ще имат по-голям шанс пак от нормалния човек. Но разбирате за какво говоря, нещата са компенсаторни. Ако не си добър в едно, най-вероятно ще си добър в друго. И всеки има някакви заложби, някакви таланти или може да развие такива спрямо обстоятелствата си в едно нека така да кажем, общество, в един свят по-скоро всъщност, който повече прилича на джунглата, където няма толкова много закони и правила. Разбира се, човек трябва да оцелее. Всеки оцелял по някакъв начин най-вероятно е успял да намери достъп до тези свои вътрешни сили, таланти и да ги развие поне до някаква степен. Като нали, включително в това отношение може да бъде някакъв вид наистина буквално ментална ловкост, свързана с измама, нали, по такъв начин човек да речем в природата, просто се замисли, че ловеца, нали, доста често е всъщност много по-слаб от плячката си или от своя противник, но успява да го, нали, както се казва, намаме по такъв начин, че да излезе победител и не само това пък вече оттам нататък се свързва в трайба му, да речем с нещо, което е с някакви постижения и той самия получава допълнителен статус, самочувствие и така нататък, победил даден звяр, да речем, или направил някакъв изключителен улов. И така общо взето това, което се опитвам да обясня е, че всеки може да намери тези вътрешни сили и най-важното е всъщност точно това, обществото се опитва да го прави на някакво ниво, на базисно ниво, като първо се търсят талантите на едно дете. За съжаление, в много държави, включително вярвам и в България, това не се случва по релевантния начин в голяма част от случаите и търсят за някакви таланти, но или прекалено много вече се фиксира върху един, а може да се окаже, че това не е даже най-силният талант на един човек или примерно няма изключително желание да се занимава, въпреки че има талант. Нали? Това е много интересно вече. Много е важно това, с което се занимаваме, искаме да се занимаваме, това към което има най-голям талант, същото време да ни е приятно. И ако не ни е приятно, може би по-лесно и по-адекватно е да се научим да ни бъде приятно, ако това изобщо е възможно, отколкото обратното да се занимаваме с нещо, което не ни е приятно, въпреки че имаме талант към него, което съм виждал в доста случаи. Аз познавам много хора, които имат изключителен талант в нещо, но то не им е приятно и се отказват от него. Обратното пък, за сметка на това да имаме реално погледнато много сериозен интерес и така да ни е приятно нещо, да искаме да се занимаваме с него, а да нямаме талант към него, може да се случва още по-често. Обаче в този случай потенциала ни винаги ще бъде лимитиран, много е малък шанс да влезем сред най-добрите, дори да са, не знам, най-добрите 10 000 в света, да речем, което разбира се лимитира и шансовете ни за успех, т.е. в добрия случай можем да стигнем до някакво средно ниво, което вярвам повечето хора не ги удовлетворява и не биха искали това да е максималният им потенциал. Така че това търсене и постоянно развиване на това, което ни е интересно и в което сме най-добри и където има най-сериозни качества, е всъщност нещото, което може да ни даде допълнителен шанс. Всъщност това е ефективност, ефикасност по-скоро даже, ефикасност в случая, така че да използваме на максимум оптимално своя потенциал, за да достигнем до най-висшите нива, които са ни възможни, възможно най-бързо. И това си е, нека така да го кажем, цяла наука, но като цяло дори самата концепция може да спаси доста хора съвсем буквално и да психологията на най-базисно ниво се опитва всъщност да направи нещо подобно, да върне човека в най-добрата му възможно форма, така че да продължи със своя професионален път, да речем, с живота си, с социалните си контакти по най-адекватния, релевантен начин, така че да има и определени нива на щастие, да не е депресиран и прочее и прочее. Това е в този клип, но най-вероятно ще направи дълго видео, защото темата е огромна.